Пак сме на проба за сонарчето. Ето го и сонарчето. Предава перфектно. Но просто тук, което сме, дълбочината винаги е и съща, без релеф, без риба. Водата се позагрява в този басейн 16,6. Равно като нива. Еми, честита да му е на колегата Янко, със здраве да ползва. Има много леки довършителни работи и ще пътува към него.